Нашата прогноза до края на 2013 година е следната. Цените ще се запазят стабилни през втората половина на годината. Очаква се да се запази тенденция на нарастващо търсене на жилищни имоти в сегмента среден и висок клас в южните райони, което ще доведе до ръст на усвоените жилищни единици, т.е. те ще продължават да се абсорбират и може би през 2014 година ще има нужда от нови проекти в този сегмент. Пазарът на жилища от средно-висок към висок клас в София разкрива потенциал за инвестиции в нов продукт. Т.е. търсенето ще се насочи към качествени проекти с енергийна ефективност, защото хората обръщат все повече внимание на разходите, които плащат на месец. Тоест, София има нужда от нови, интелигентни проекти в недвижими имоти.